като ви казах, че имам нов скин на прибит от този. Това ми е стария скин. Може да чуете малко шум. Днес ще играм от един от моите любими игри. Ще ви покажа джампскеровете. Малко да си вътре в нея. Някой умре. Ето ви, излъпки. Трябва да апдейтната. Защото преди... Так, къде е куда? Ето. Ако се чуете защо има такъв, това е някакъв празен коридор. Чукай. Това че ли сила? Здрасти. Как приятно ходите ми даде покана. Тут може... Той я се самоуби. Вместе си да кажеш това. Но там, нагоре, готово. Ще чуете там какво има. Това се... Тук е само една обиколка вътре. Тук е края на играта. Време да ви покажа. Виждате ли, ако виждате това
доста малко вземете. Мисля, че това плюс е доста нещо долу. Крилица. Мала клипка, ето. Ако вратата те убива. Плюса на нея. Ще ви демонстрирам по-наблизо. Ето вижте го. За мен е за последният. Ще ми видим, тогава малко ще проиграем. Като маймуна. Защото на маймуна ще да играем. И ще направя видео за едно друго чудовище. Още по-страшно и много. Което трябва да намалите звука много. Това ми е най-страшното в играта. Ако не вижте, който не гледа, да се намерите въобще накрая. Не е въобще накрая. Ето да трябва да се намерят по-малко. Може да е така средно. Който го е страх, просто... Това буквално беше той, ако сте чули. Той тук ли зачува така ми? Това е ужас. Това малко... Ще поиграм като маймун, ще се катерим. Това е една такава подобна игра. Също върната, но има хиляди чудовища. Не мога да си представя колко са. Много дори има едно някакви чудовищни очи. Някаква... Като видяхте в началото как влизам вътре, ако сте видяли. Една червената маймуна с отворената уста. Не ли я видяхте? Точно на нея ще играем. Една от страшните игри с маймуните. Смешно като казвам маймун, нали? Маймуни. Ако е смешно. Но ние нямаме крака. Ако направите така, нямаме крака. Като скочим, може да видим, че нямаме крака. Дори от другите. Който му... Напишите в коментарите какво пише това. Който не се абонира, става на това желе. Това е котка? Да. Вие ставате на котка в купа. Който не се абонира, който не лайкне, става и това с него. Някаква отвратителна жена. Напишете в коментарите дали искате да сме приятели в Roblox. Казвам се Даниел Про. 9. Скина ми е на... Ето вижте, пише Даниел Про 9. Там ми се вижда скина. Ако искате да замнете, да видите. Това ми е скина. Даниел Про 9. Пише. И така. Чакай! Гледа, че те картините от едно място. Те е нищо. Това е малко. През цялото време с другите игри ние стоим тук. Какво? Ние сме експерименти. Ако мислите така, че тук ние стоим, абонирайте се. Експерименти, гледайте. О, това от една игра. Ако знаете това чудовище,
много яка играта. Някой извънземно структурирано създава някакво чудовище с някакви яки сили и трябва да убивате хора и да тренирате. Това е много яко. Това беше много готин, много яки сили. Когато хайде задължително и двете. И трите. Лайк, камбанка, абониране. За сигурност, който играе тази игра. Няма кой да не я играе. Който играе тази игра, ако играете тази игра и не може да не. Буквално това е кратко, не вижте, нали съм изключена една игра. Как? Първо да видим дали мога да се бъгна и да вляза. Ще мога да разгледам. Дали наистина е това. Място. Бабам. Да се бъгна. Някой се бъгва. Ще бъгна някой. От малко излизаме. Но не става. Никой излезе? What the fuck? Бъгвам се! Давай! Чому се? Не мога. Някой ден искате да опитвам да се бъгна и така и да отворя, тук да вляза и да мога да играя с Ейтоя. Това мой приятел ли беше? Не. Така ли се брат? Щом той го няма. Той, който ме покани, ако гледа това видео, да знае, че правя видео в момента с него. Не, той се показва на видеото. Ако той го гледа, да. Внимавам. Последният джумскер ще бъде най-страшният. Ще умре.